43-годишната Миглена е била 6 дни на домашно лечение. Личният си лекар е посетила в понеделник на 24 януари заради хрема и лека температура. Изследвана е за COVID, като тестът е бил отрицателен. Лечението е започнато от същия ден, в който е дошла. С антибиотик, тя казва, че си има прахчета вкъщи и аспирин. Аз съм и пуснала и малко други неща, и за кашлица, ако се появи. Днес стана ясно, че детето на починалата жена остава при бабата и дядото по майчина линия. От тук нататък детето ще бъде настанено при бабата и дядото по майчина линия. Те ще се грижат за него, ние ще ги наблюдаваме постоянно и ще ги подпомагаме. Тук в момента детето се чувства добре, като разговарях с роднините, няма нарушения в поведението, няма нарушения в съня, в хранителния режим, но за това пък започнаха работа психолозите, за да се погрижат за неговото психично здраве. Втори ден директорът на многопрофилната болница във Враца не може да бъде открит. Коментар отказаха и от община Враца, а в помощ на семейството на починалата Миглена много хора поискаха да направят дарения. В инициативата за кампанията се включи и Майя от Враца, която не за първи път организира благотворителни кампании. Много хора ми писаха от страната и чужбина за това как да помогнат на семейството. Искаха връзка, контакт с него. Разбира се, аз се свързах първо с бащата, след това с Лелията. Написаха много кратко и ясно, че сдружението ни пари не събира. Пари в помощ на детето ще се събират само единствено в единствената официална банкова сметка, която е на законния настойник на детето, а това е неговата баба. От платформата Бъди добър, прави добро вече са дарили сумата от 1000 лева.